Здравейте! Аз съм доцент Миглена Темелкова и съм кандидат за представител в Европейския парламент от листата на АБВ – Алтернатива за българско възраждане. Вече 10 години съм университетски преподавател и съзнавам, че развитието и реализацията на младите хора следва да е първостепенен приоритет както в националните, така и в европейските политики. Европейските инвестиции следва да са насочени не само в доброто образование на младите хора, но и в надграждането на техните практически и предприемачески способности. В този смисъл горда съм, че като единствената българка, сертифицирана и обучаваща по лидерската методика ГРИД, успях за последните 5 години да надградя лидерските качества на над 100 младежи, съумях да изградя мост от доверие между тях и мен, вдъхнах им сила, борбеност и упование. Днес моите възпитаници са успешни мениджъри и ефективни бизнес лидери, работещи и творящи на европейския глобален пазар. В Европейския парламент ще работя за подобряване на бизнес средата, развитие на високотехнологични производства и икономики, основани на знание и наука. Постигнем ли това, децата ни ще имат шанс за добра работа, европейски доходи, хоризонт за развитие и най-важното – ще останат тук, в родината ни. Нека не се срамим да се зовем българи и заедно да съхраним българското. Купуването и продаването на гласове е престъпление.